Здравейте, чуваме се добре предполагам. Така, името на темата ми е как бъде да ви намери работа, но в смисъл спокойно не говорим за нещо супер кризисно. По-скоро искам да ви кажа няколко неща за въпроса как може Бог да помогне за това да се позиционирате като професионалист в конкретната сфера, в която се занимавате. Аз се занимавам с маркетинг, вие се занимавате с какво ли не, предполагам всичките с различни неща, но мисля, че тези неща, които съм нахвърляла, са приложими за всякакви сфери. Първо, за мен малко, занимавам се с маркетинг и пиар. Работя вече от 4 години почти, от 3 години и половина блогвам. Блога е vasvalch.com и се занимавам основно с маркетинг, но и с много други неща. Ще кажа защо с други неща след малко. Едно време един човек ми каза, точно като започна да блогвам, че от това няма никакъв смисъл, защото в България никой не чете блогове и няма да имам аудитория и няма нищо да направя. Което в първия момент ви действа доста разочароващо и се чудите защо въобще се занимавате с това. Но тъй като аз съм малко над и реших, че щом съм го решила, ще го направя. И стигнах до ето това. В момента съм, ако признавате топ блог-лог като някаква кредибъл класация, на първо място сред блоговете по маркетинг, с пейдж ранг 5, тъй като в началото на годината си преместих блога на собствен домен и с близо 290 посещения на ден, уникално. Което не е много, но не е малко и специално за нишов блог, като този, който е за маркетинг. В момента основната ми работна заплата идва при мен, защото имам блог. Преди 5-6 месеца един човек ми писа, каза: много ме кефи блогът ти, имаме свободна позиция за маркетинг координатор, искаш ли да се видим? Видяхме се и сега работя в Азбис България, най-яката компания за IT дистрибуция. Работя по допълнителни проекти, които също са дошли през блога. Хора са ме намерили оттам, намерили са ми контакта и казаха, искаш ли да се занимаваш с маркетинг на допълнителни неща, казах да и така. Поканата ми за тук явно дойде заради блога, както и покана за доста други събития, които пък от своя страна са добър начин не само да говориш или да слушаш други хора, ами и съответно да направиш контакт с хора от твоята сфера или от други сфери, които могат да са ти полезни в работата и в бизнеса. И най-важното е, че може да се запознаеш с много нови интересни хора през блога и през събития, които се случват заради блога и така нататък. Това са основните неща, които за мен са позитив от този блог. Не само, че мога да изразя мнението си, ами че и всички тези неща се случват. Ще дам една много кратка и лично моя си рецепта за това как съм успяла, като естествено много трудно сам себе си да наблюдаваш отстрани, но съм се опитала, като не смятам, че това изчерпва всичко, което може да се каже за персоналния маркетинг благодарение на блога. Разделям темата основно на 4 неща, като първите две се включват по-скоро типа характер, който представяте с блога, а другите две включват поведението и отношението към аудиторията. Съответно, be pro, бъдете професионалисти, be human, все пак покажете, че тук има нещо, тече ви кръв във вените и така нататък. И отговаряйте и разговаряйте с публиката. Първо, be pro, как да се изградим като професионалист в блог пространството. В смисъл как да изглеждаме като професионалисти на всички хора, които ни четат, независимо доколко много сме начетени. Това първо звучи адски логично и може би не би трябвало да го казвам, но в един момент изглежда много трудно.
се оказва, че не е чак толкова трудно, защото да се пише редовно ви отнема по около 20 минути записане на пост, примерно. Нещо, говоря за нещо кратко наистина, което трябва да е базирано на нещо, което се случва в останалата част от деня съответно. И ако имате 20 минути на ден, не е трудно да пишете редовно. Стига да си го поставите за цел. Може от всякъде да се учите за работната си среда. Първо от професионални блогове, списания или друг тип традиционни медии. Също така, тук нещо друго много важно е, че може навсякъде, буквално навсякъде, да се учите за сферата, която прилагате и съответно да пишете за нея. Пример мога да дам в момента ми изкача. Писала съм тема за позиционирането на марката върху наблюденията ми на продавачите на пазара за зеленчуци пред църквата Свети Седмочисленици. Съответно, може от всякъде да извлечете нещо, с което да направите паралел или интересна метафора, която да предава нещо, което е свързано с сферата, за която работите. Важно е да се споделят интересни неща. В смисъл, дори да няма време да пише нещо задълбочено, като анализ или нещо подобно, винаги мога да споделя някоя реклама, която съм видяла и ми е харесала, да кажа в 2-3 изречения защо тя според мен работи, което добавя някаква стойност към просто споделяне на нещо, което е яко и забавно. Тук има и нещо друго. Освен, че вие добре да споделяте, за да покажете, че следите съответно средата, в която работите, добре е да може другите хора максимално лесно да споделят ваше съдържание. Тук WordPress много ми помага, защото лесно мога да добавя всякакви плагини и бутони за споделяне в Facebook, за споделяне в Twitter или нещо от типа на секси букмарк, с което ми дава възможност да споделяте където желаете. Съответно, аз честно казвам, половина тези услуги не ги ползвам, но има хора, които ги ползват и това допълнително дърпа трафик и ви представя пред нови хора, пред които изглеждате като професионалист. Също така, не би трябвало да ви е страх или да имате проблем с това да кажете своето мнение, независимо дали то е нещо, което е безспорна истина или още по-интересни случаи, когато е нещо, което е спорна тема. Защото блога така или иначе е място, където да изразявате собственото си мнение и ако можете да дадете собствена аргументация, няма грешни отговори. Сега, аз естествено работя в хуманитарна сфера, където стига да мога да се аргументирам, всичко е вярно, което не е така за случаи, в които се опитваш да убедиш хората, че 2 плюс 2 е 6 и половина. Защото тогава вече става малко по-сложно, говоря от лична позиция тук. Гост блогинга също е много добър начин, като първо, че съответно получавате линк към собствения си блог, второ, че се представяте пред напълно нова аудитория, която вече ви припознава като тип професионалист или не чак толкова. Гост блогинг се случва както на професионална тема, например, аз пиша в eTimes.bg, където говоря за маркетинг, така и на други теми, които просто са ви интересни, например, пиша в Аз чета за книги. Не съм писала скоро, но принципно пиша. Втората част, която е много важна, е все пак да не се взимаме твърде на сериозно и да покажем, че всъщност нали все пак сме хора. Един приятел, който изцяло с фрилансинг се занимава, някои от вас го познават, Марио Пеше, той ми каза веднъж, че много от клиентите, които идват при него по проекти, идват при него точно защото той на блога си пише не само за неговите си служебни неща, а пише и за музика, пише и за други неща и изглежда човек, буквално. Съответно, можете да пишете за хобитата си, за нещо, което ви е интересно. Моя блог не случайно в тайтъла ми пише блог за маркетинг, пиар, фотография и всичко останало. Защото аз обичам да се занимавам с фотография. Голяма част от хората ме намират точно заради постове за фотография и въпреки, че те може и да не се занимават с маркетинг
и маркетинг постовете няма да са ни чак толкова интересни, това допълнително не популяризира сред нови хора. Тук защо присъства Стив Джобс? Значи той има много як начин на презентиране, в който казва, примерно, това е новия MacBook Pro, той има такива и такива и такива компоненти и аз нямам никаква представа какво значи това, обаче техничарите казаха, че е много яко. Неговата работа не е да знае и той все пак е професионалист, въпреки че не знае. Съответно, когато има нещо, което не знаеш, е окей да си го признаеш, правила съм го много пъти. Не смятам, че това по някакъв начин накърнява имиджа ви на професионалисти. Съответно, тук вече минаваме на темата за общуването и за това колко е важно да се говори с публиката. Първото впечатление е много важно, затова и аз се старая винаги, когато имам свободно време, дори да е в по-заден пост, да отговарям на коментари, особено ако са коментари от хора, които не съм виждала преди като коментатори на блога. Защото дори едно благодаря или да, прав си или нещо подобно, въпреки че няма сериозна допълнителна стойност за самия диалог, показва, че ти си ги видял тия хора и си ги отчел като присъствие и съм забелязала, че този начин на говорене много помага за допълнителни коментари, които идват след това, защото се вижда, че отчитате хората, които са ви аудитория. Добре е да се помага, като това имам предвид не само на блога си, защото това може да се случва и в Facebook, и в Twitter, където някой ви попита нещо, което е или попита въобще аудиторията в Twitter, например. Ако това е свързано с ваши знания или професионални, или не чак толкова професионални дори, е добре да се обадите, въпреки че въпросът не е насочен директно към вас, защото отново този човек в бъдеще, ако има сходен въпрос, ще знае на къде да се обърне. И последната голяма точка е разговора. Тук ще бъда кратка, защото е доста логично, но това е от нещата, които всички знаем, но не всички редовно правим. Дори аз спирам да го правя от време на време, като съм затрупана с нещо друго. Просто самото водене на разговора допълнително, имам предвид в коментари конкретно, допълнително увеличава обратната връзка. И ако вие можете да стимулирате диалога достатъчно умело, хората ще продължат да се връщат, за да четат коментарите, което е не само допълнителен трафик, ами и допълнително усещане, че вие цените аудиторията си по този начин. И съответно тогава вече стигаме до истинската връзка, ама не в този вариант, а наистина истинската връзка, която естествено води до лоялни читатели. И това е много важно, защото аз лично не знам за вас, съответно след това може и по тази тема да поговоря. Цена доста повече RSS абонатите си като някаква комбинирана група, защото тя ми показва, че това са хора, които редовно ме четат, са лоялни читатели. Директният трафик вече е свързан с това, че тези хора може да дойдат веднъж, да прочитат нещо и след това да се тръгнат и да не се върнат пак, докато тук при RSS абонатите знаеш, че тези хора те четат по-редовно, дори да не четат всичко съответно. Накратко отново и след това предпочитам да си говорим. Ако на вас да си говоря, разбира се. Да покажеш професионализъм, да покажеш все пак, че си човек, да можеш да отговаряш, когато те питат или когато питат всички, да имаш възможност да отговориш и да разговаряш на собственото си място. Блога не е просто publishing platform, т.е. място, на което ти да публикуваш информация като 24 часа, то е място за разговор и това е основното нещо, което го различава. И
Сега ще е интересно да си поговорим, ако имате нещо да питате. Здравейте, Андри, Антуан, се казвам. Въпросът ми беше, от кога започнахте да правите толкова голям трафик? Тоест, 290 посещения наистина е това... добър трафик за блог на ден. Тези статистики, това е осреднена стойност от постовете ми от началото на годината до този момент. Защото тогава преместих на блога на WordPress и на собствен домен. И тогава започна доста по-активно да се старая всички тези неща да ги правя целенасочено. Преди това по-скоро пишех за удоволствие и с идеята някой да ме чете, но в този момент от началото на годината започна вече съвсем целенасочено да се опитвам да стимулирам повече хора да ме четат. Колко горе-долу на време на ден ви отнема това нещо? Както казах, самото писане надали ми отнема повече от половин час. Сега, ако е някакъв по-дълъг анализ, може и до час. Въпросът е през останалото време, когато четеш неща в други блогове или нещо подобно, да имаш навика да си отбележиш това, което ти е било интересно и след това да го напишеш и споделиш на блога, което вече е една постоянно случваща се дейност, която си тече през времето и не ти отнема конкретен период. Благодаря. Здравейте, казвам се Бого. Използваш ли социални мрежи, т.е. блога си, там срежу и такива други, следиш ли коментарите вътре и какво мислиш за трафика, който носят социалните мрежи, специално към твоя блог? Много помага това нещо. Използвам ги активно. Както казах, имам плагини за Facebook, за Twitter. В момента нямам общ плагин от типа на Sexy Bookmarks, който вече цитирах, защото не носеше особена ефективност. Т.е. малко хора ползват неща от типа на технорати и така нататък, но пък те вече са достатъчно вътре с нещата да си сложат просто един shareaholic бутон някъде по браузъра. Използвам свежо и старая всяка статия да я добавям, защото оттам влиза страшно много трафик и от Facebook влиза най-много трафик. За различни постове е различно, наскоро започна често да се случва Facebook да ми носи повече трафик, отколкото свежо, но като цяло свежо носи повече трафик. Относно коментарите в свежо, да, следя ги. Като използвам един плагин свежо, to WP Comments, мисля, че се казва. Да, на Боян. Който директно пренася коментарите от свежо на блога ти и там вече мога лесно да видя, ако някой е коментирал и не съм влязъл конкретно на свежо, за да го проверя. Още? Борис, доканал съм. Сподели, интересно ще е, този момент на пренасене към новата платформа, ти беше от блогър, премина към WordPress, и някакви проблеми, които си срещала, някакви интересни съвети, които може да дадеш, сигурно има хора, които мислят да го направят това нещо. Значи при пренасенето на моя блог, честно казвам, срещнах доста по-малко проблеми от очакваното. Тъй като аз използвах, има едно разминаване в тагове и категории между блогър и WordPress, което е доста неприятно, защото таговете на блогър преминават като категории на WordPress. Което, ако използваш адски много тагове в блогър, после тотално ти съсипва категоризацията. Но аз първоначално използването на тагове в блога ми, още докато беше на блогър, беше свързано по-скоро с идеята те да действат като категории. И съответно нямах този проблем. Но това е нещо, което е особен проблем, който съм срещала при пренасене на други блогове към WordPress. Супер! Трябваше по-рано да те познавам просто.
А защо мина от блогър на WordPress? Доколкото знам, може да пазиш и да имаш собствен домен и пак да ползваш блогър. Да, но WordPress блогър ми е дървен. В смисъл, WordPress... Аз запласам тук. WordPress ми дава много повече възможности за променяне на теми, за импортване на всякакви уиджети, а има много по-голямо разнообразие от уиджети, които може да бъдат полезни. И SEO-то е доста по-добро на WordPress, отколкото на блогър. Здравей, Кален, казвам. Какво е мнението ти за рекламата в блоговете, по-специално личните, които не са насочени към дадена тематика? Ми, според мен, живеем в демократично общество и всеки може да си прави каквото иска. Аз не бих го направила. Единственото, което прави, то започнах наскоро да го правя, да слагам банери на събития, на които присъствам, както в случая бях сложила и на WordPress, на WordCamp срещата. Иначе не е нещо, което аз лично бих направила. Ако за хората работи, защо пък не? Това е един допълнителен източник на доход, но там няма абсолютно никакъв опит и нищо повече не мога да кажа. А как според тебе влияе на редовните потребители? Дали ги гони от блоговете? Ами, чето доста блогове, дори лични блогове, които имат някакъв AdSense, примерно, нещо подобно на тях и не ми пречи особено, защото почти всички ги чета през RSS. Благодаря. Здравейте, аз съм Гонзо. Моят въпрос е такъв. Може ли да разчитаме на някакъв успех в блогосферата без картинки с котенца? Виж, ако може да поснеш календара на Пирели, да, иначе е трудно. Окей. В момента не мога да тестирам така статистика, наистина. Аз много кофти помна цифри и затова съм и в пиар, нали, защото там. Мога да погледна после и да ти пиша, ако не оставиш някакви. Но средно по около 2,5 page view-та на визит се падат принизително. Здравей, аз съм Валикс. Исках да питам, дали намираш твои публикации, препубликувани на друго място и какво ти е отношението, как се справиш с тези неща? Случвало се, което естествено е проблем. Най-малкото, защото Google не се радва на дупликат контент. От друга страна, по-големият ми проблем е, че някой си приписва авторство за нещо, което аз съм написал, което не е морално. В тези случаи гледам съответно да пиша където съм видяла нещо подобно. До този момент съм имала успех. Ако нямам, нямам идея как да се справя, честно. Ако е сложил линк към източника? Ако е сложил линк към източника, е окей, защото блога ми е под CC лиценз, който изисква нещото да не се ползва за комерциални цели и да се посочи източник. От там нататък всеки е свободен да прави каквото желая. Добре.